be real. Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. Здравейте, приятели! Аз съм Тофи в HD. Днес ще направим Draft to Glory. Играем в Draft 2017 годината. Избираме ето тази. Не, ще видим сега. Ами ще изберем тази. 4-3-3 фалшивата дебятка. И да видим кой ще ни е капитан. Алваро Мората, Родригес и Джон Тери. Избираме 82 Алваро Мората. От другата страна ще ни асистира Гарет Бейл. Надявам се Роналдо. О, добре. Добре. Обаче няма кой. Тук може би този. Или да се вземе този. Да видим сега. Охо, хора, чудесно. Защитата ни е превъзходна. Превъзходно и ще стане. Както и нападението. Летим мангала вземе тук. И... Кой да вземем? Вземем този. И за вратар вземем Яна Блок. Да видим сега резервите. Така. Резерви тук. Кошчелни ще вземем. Кошчелни. Марк Батра. Гомес, Караско, Стърлинг. Вземаме Коста и ще го сложим. Не, това кемистрито хора. Добре. Или ще може да го направим с това кемистри. Освен Дембеле. Тук. Кой да вземем? Вземем Мохамед Салах. Така. Вземем Бензема и това означава... Не. Това не стане така. Много пада кемистрито. Вземем този. Сега ще вземем Тео Уолкът. Защото просто няма кой друг. Лукас. Бали, Старич, Хумелс. Сами вземем Гюндоган. И последния RW. Лео Меси. Това ще го сложим тук. Така. Това ще ни е състава хора. Да видим дали ще победим. 165. Нека да започваме. Така. Този драфт май няма да го спечелим. 2 на 4. Ще отворим премиум гол пака. Топак. Ами това е. Така и ще отворим един премиум гол пак от 7500. Видим какво ще западне. Найджел Де Йонг. Добре. И още един. Не се пада. И вижте каква карта на Марио Балтели. 80 за оверал, има 78 пейс, 82 шутинг, 70 пас, 80 дриблинг, 28 дефензив и 76 физика. Хелуин карта Марио Балтели. 80 оверал. Уоу! И ни остават още 7500, за които може да вземем още един пак. И ни запада Кейта, както и Симоне Заза. Да. Това беше от мен, хора. Ако ви харесал клипа, дайте лайк, абонирайте се, ако още не сте. Аз бях Тофи в HD и до следващото видео.